понеделничен ден от 10 до 12 пием късното си кафе с популярни личности и си говорим за живота на известните. Всеки делничен ден от 10 слушайте VIP зона с Светлана по радио Веселина. Ловко стикна в линео за тавани и стени. Да надникнем в една детска градина. Ако имаше плоско стикна в линео, децата и възпитателките щяха да чуват само това. Благодарение на плоскостите Клинео намаляваме вредния шум, пречистваме въздуха и създаваме комфорт и здравословен микроклимат в помещенията, в които работим и живеем. За повече информация knauf.bg. Да, StoreBG е електронният магазин с най-голям опит в продажбата на учебници в България. А тази година сме се подготвили още по-добре, за да доставяме още по-бързо, лесно и удобно всички необходими учебници и учебни помагала по всички предмети и за всички класове. Ела в StoreBG, избери необходимите ти учебници и помагала и готово! Ние ще се погрижим да бъдат доставени по възможно най-бързия начин. До офлайн конт или до твой адрес. Къде? Е как къде? В StoreBG. Най-известният в света гръцки изпълнител Йоргос Даларас за първи път в София. 25 октомври, зала 1 на НДК, 20 часа. Не пропускайте да видите наживо една легенда с мегатурнето му Classics и най-доброто от дългогодишното му творчество. Йоргос Даларас, 25 октомври, зала 1 на НДК. Билети от Ивенти. Тя е тук, за да те отведе към върхова интимна наслада. Апаратна импулсна терапия в Лейзърмет. София, Варна. 02-4-760-760. Pulse Fitness отвори нови клубове за вас. Елате сега в семейството на Pulse и определете сами срока на абонамента си, като можете да го стопирате многократно и да го прекратите в избран от вас момент. Pulse Fitness и Spa. Без аналог на качество, цена и достъпност. Хей! Знаете ли, неустоимо вкусно предложение във всички ресторанти на Хесбургер. Сега чизбургер меню само за 2,95. Вкусният начин да заситите глада. Хесбургер! Внимание! Мега разпродажба в Техмарт. Наслади се на техниката сега. От 3 до 6 октомври. Елай си избери в магазина или онлайн. Всички продукти са на супер цени. Бъди смарт с Техмарт и онлайн на Техмарт.бг. Глобалната организация Супербрандс отличи майонеза Краси като супермарка, символ на качество, надежност и различие. Вече 25 години майонеза Краси е най-продаваната марка на българския пазар, заслужила трайно доверието на потребителите. Краси – най-добрата майонеза. Изола Петров. Вече 30 години лидер в производството на битумни хидроизолации с голяма промоция. Волит 3 кг на квадратен метър без посипка, 1,97 на квадратен метър с ДДС на едро. Волит 3,5 кг на квадратен метър сива посипка, 2,22 лева на квадратен метър с ДДС на едро. Ще ги намерите в складовите бази на Изола Петров и на телефон 02-996-25-22. Изола Петров. Подкрепете българското.